Сюда ведь, хора. Стик, филин. На всички. Здравейте хора, честит хябе на всички. И дано сега ще ви показва спешни вичове. И това е, сега ще ви ги показа. Тъде това. Ето го. Я... Я кажи Дани. Дани. Я вам и го фани. Сега. Познаваш ли Мано? Кой Мано? Де ти напълника за сега? Това е смешно. О, я кажи Бешли. Бешли. А да ми лукнеш чурата на ще? Кажи, я кажи Спирки. Спирки. Майка ти да ти прави. Това е... Кажи, я кажи Хръст! Да. Хръст! Та ти чухал пет раз? Да, я кажи Пусата! Пусата! Да ти го прави Пусата! Ей, Пешно, какво кажи Драго Чая? Драго Чая? Лапай го до края. Ето вас смеш, това смеш. Да, кажи Маратон. Маратон. Да те бе купи дом. Я кажи Оле. Оле. Е, бах на епси, не бях на дъл. Да, кажи Пеп. Пеп. Да ви го ядеш на мъзда. Е, спал ще ви показа, че... О, това съм го видел. И това е последното. О, я кажи Змей, бе. Змей. Ти си гей. Айде, чао, честит Хелин. Това е всичко.